управител 228, Общински съвет Кресна, изменя върнато решение 162 по протокол 14 от 01.07.2016, като решението добива вида Общински съвет Кресна да приеме решение Община Кресна да се присъедини към Асоциация по ВК на обособена територия, обслужвана от Водоснабдяване и канализация ЕООД, град Благоевград, съгласно решение номер РД-02-14-22-34 от 22.012.2009 на министъра на регионалното развитие и благоустройство. Против. Режим на гласуване. Така ли трябва да бъде отговор? Против. Владимир Харизанов. Против. Георги Костов. Против. Георги Георгиев. За. Димитър Атанасов. Режим на гласуване с непазетна тишина. Димитър Атанасов. Емил Божинов. Въздържал се. Илян Кръстев. Въздържал се. Кирил Лазаров. Против. Николай Пол. Против. Петър Петров. Против. Севда Стоилкова. Въздържал се. Браво. 4, 5, 6, 7, 8 против. Влизането на община Кресна във ВК Асоциация. 8 минути. Другото е Хаджи Тинчо и Пенчо, работещи заедно с Търските бело вечер за жени.